Здравейте, скъпи приятели и абонати на канала! Днес ще засегнем една тема, която вълнува и тревожи хиляди български пенсионери. Една тема, която често е заболена в страх и неяснота, но за която е крайно важно да имате пълна и изчерпателна информация. Говорим за удържането на дългове от вашата пенсия. За съжаление, реалността е такава, че много от вас могат да се сблъскат с неприятната изненада още следващия понеделник, когато ще открият, че част от пенсията им просто липсва. Това не е сценарий от филм на ужасите, а възможна реалност. Затова ви моля да гледате това видео до край, защото информацията тук може да ви спести много главоболия, финансови загуби и безсънни нощи. Преди да започнем, направете една бърза услуга, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили, и харесайте видеото. Така ще помогнете тази жизнено важна информация да достигне до повече хора, които имат нужда от нея. Преди да навлезем в детайлите на днешната ситуация, нека си припомним как бяха нещата доскоро. Преди години, може би дори преди десетилетие, общото схващане, а и до голяма степен практиката беше, че пенсията е нещо свято, неприкосновено. Имаше едно усещане за сигурност, че поне пенсията, този така дългоочакван и заслужен доход след години труд, ще остане изцяло във вашите ръце. Разбира се, и тогава имаше законови възможности за удръжки, но те често бяха по-сложни за изпълнение от страна на кредиторите и съдебните изпълнители. Процедурите бяха по-бавни, бюрокрацията по-тежка и в много случаи, особено за по-малки суми или при липса на изрично съгласие, кредиторите предпочитаха да не посягат директно на пенсията, а да търсят други пътища за събиране на задължения. Пенсионерите често получаваха парите си в брой или по сметки, които бяха по-трудно достъпни за автоматични удръжки, създавайки илюзията, че на пенсията не може да се пипне. Хората се чувстваха по-защитени и по-рядко се притесняваха, че техният основен доход може да бъде намален без тяхното изрично съгласие или по-трудна съдебна процедура. Но времената се промениха драстично. И то не само в България, а и по целия свят. Промениха се законите, но най-вече се промениха технологиите и начините за събиране на дългове. Вече сме свидетели на една много по-агресивна и ефективна система за принудително събиране на задължения. Днес информацията е дигитализирана, банките и институциите комуникират много по-бързо и по-лесно, а съдебните изпълнители разполагат с мощни електронни инструменти за бързо идентифициране на длъжници, проверка на техните доходи и налагане на запори. Това, което преди отнемаше месеци, а понякога и години, да се установи дали даден пенсионер има доходи и какви са те, сега може да се случи за дни, ако не и за часове. Съдебните изпълнители имат директен достъп до регистрите на Националния осигурителен институт, НОИ, и до информация за банковите сметки. Това означава, че при наличие на изпълнителен лист срещу вас, ЧСИ може бързо да наложи запор върху вашата пенсия още преди тя да е достигнала до вас. Защо още в понеделник? Защото системата е настроена така, че при наличие на изпълнителен лист и заповед за изпълнение, удръжките могат да стартират моментално при първия входящ превод на вашата пенсия. Много пенсионери дори не успяват да разберат какво се случва, докато не видят извлечението от банката си или получат по-малка сума на каса. За тях е шок, когато разберат, че част от парите, на които са разчитали, просто липсват. Това е новата сурова реалност. Затова е жизнено важно да сте информирани и подготвени. Сега да преминем към същината на проблема. Какво точно трябва да знаете, за да не бъдете неприятно изненадани? Кои пенсионери трябва да се притесняват и кои могат да спят спокойно? Първо, нека изясним основния принцип. Удръжки от пенсия могат да се правят само въз основа на валиден изпълнителен лист. Това не е просто бележка от съседката или напомняне от мобилния оператор. Изпълнителният лист е съдебен документ, издаден от съд, който удостоверява наличието на дълг и дава право на кредитора да предприеме принудителни действия за събирането му. Този лист се издава след съдебно дело, в което вие сте били осъдени да платите дадена сума или след издадена заповед за изпълнение, срещу която не сте възразили в законовия срок. Веднъж издаден, този документ се предава на частен съдебен изпълнител, ЧСИ, който е длъжен да ви уведоми писмено за образуваното изпълнително дело. Именно тук е първата и най-честа грешка – игнорирането на кореспонденцията от съда или от съдебния изпълнител. Много хора просто не отварят писмата, които получават, защото ги смятат за реклами или за несъществени,
Други пък имат неактуални адреси в личните си документи и поради тази причина не получават никакви уведомления, но дори да не сте ги получили, това не спира процеса. По силата на закона се счита, че сте уведомени, ако писмото е изпратено на постоянния ви адрес и е върнато като непотърсено или неоткрито. Затова е изключително важно да следите почтата си и да поддържате актуални данни в личните си документи. Кои са най-често срещаните видове дългове, които водят до удръжки от пенсия? Банкови кредити, но това е най-разпространения вид задължения. Ако сте спрели да плащате месечните си вноски по потребителски кредит, ипотечен кредит, овердрафт или кредитна карта, банката или финансовата институция, след като е изчерпала вътрешните си механизми за събиране, рано или късно ще се обърне към съда, за да получи изпълнителен лист. До сметки за комунални услуги, неплатени сметки за ток, вода, парно, газ, телефон, интернет, кабелна телевизия. Често на пръв поглед изглеждат малки суми, но с течение на времето, с натрупани лихви за забава, неустойки и такси за обработка, могат да нараснат до значителни размери, които да надхвърлят първоначалния дълг многократно. 30. Данъци и такси към общината или държавата. Неплатен данък върху недвижим имот, такса битови отпадъци, смет, данък върху превозни средства, глоби от КАТ или други държавни и общински институции. ФОР, издръжка за деца или други членове на семейството. И това е особен вид дълг, който има приоритет пред всички останали и за който има най-строги правила за удръжките. Дълговете за издръжка се третират с особена тежест от закона. 5. Дългове към физически лица. Например, ако сте взели пари на заем от приятел или роднина, сте подписали договор за заем или запис на заповед, но не сте ги върнали. Ако кредиторът е завел дело срещу вас и е спечелил, също може да се стигне до принудително изпълнение. 6. Неустойки и обезщетения. Например, ако сте причинили щета на някого и сте били осъдени да платите обезщетение. Сега да разгледаме конкретни примери, за да онагледим ситуацията и да разберете по-добре механизма. Пример 1. Баба Марийка и неплатените сметки за ток. Представете си баба Марийка на 78 години с пенсия от 650 лева. Тя живее сама в малък апартамент и често забравя да плаща сметките си за ток на време. Последните 6 месеца, заради влошено здраве и намалена подвижност, тя не е успяла да плати нито една сметка. Всяка месечна сметка е била около 50 лева, което прави общо 300 лева задължение. Но енергоразпределителното дружество, след като не е получило плащания, е завело дело за издаване на заповед за изпълнение. Съдът е ми издал такава заповед, но тъй като баба Марийка не е възразила в законовия срок, може би защото не е получила кореспонденцията, която е изпратена на стария й адрес или просто не е разбрала съдържанието й, е издаден изпълнителен лист. Енергото предава изпълнителния лист на частен съдебен изпълнител ЧЕСИ. ЧЕСИ изпраща покана за доброволно изпълнение до баба Марийка, но тя отново не я получава или я подминава, мислейки, че е поредната реклама. Междувременно дългът нараства. Към първоначалните 300 лева се добавят лихви за забава, държавни такси, такси за съдебния изпълнител и всички разноски по делото. Общата сума вече може да е над 700-800 лева. Когато ЧЕСИ изпрати запорно съобщение до НОИ, Националния осигурителен институт и до банката, където баба Марийка получава пенсията си, удръжките започват автоматично. От нейната пенсия от 650 лева, която е под минималната работна заплата за 2024 година. Сенщите и ще бъде удържан само определен процент. Съгласно член 46 едно от ГПК, ако пенсията е равна или по-малка от минималната работна заплата, от нея може да се удържа до 1/4 част за обикновени дългове. В най-лошия случай баба Марийка може да получава до 162,50 лева по-малко всеки месец, докато дългът бъде погасен. За нея тези 162,50 лева са огромна сума, която би могла да покрие разходите и за лекарства или храна. Представете си тревогата, безсилието и разочарованието, когато отидеш да си изтеглиш парите, а там те чака неприятна изненада. Пример 2. Дядо Иван и неизплатения банков кредит. Дядо Иван на 72 години с пенсия от 1200 лева. Преди няколко години е изтеглил потребителски кредит от 5000 лева, за да помогне на внука си, който е имал нужда от пари за образование. В продължение на дълго време дядо Иван плаща редовно месечните вноски, но след като внукът му заминава в чужбина и спира да му изпраща допълнителни пари, дядо Иван изпада в сериозно финансово затруднение. Той пропуска няколко месечни вноски. Банката, след многобройни напомняния по телефон и писмено, които дядо Иван игнорира, защото се чувства засрамен и безпомощен да обясни ситуацията си, подава искова молба в съда
Издава се изпълнителен лист за оставащата главница по кредита, натрупаните лихви, наказателните лихви за забава и всички такси по договора и съдебното дело, които вече са нараснали до над 6000 лева. ЧСИ започва процедура за принудително събиране. От пенсията на дядо Иван ще започнат удръжки. Тъй като пенсията му е над минималната работна заплата, 933 лев, но под удвоената минимална работна заплата, 1866 левите, за 2024 година. Удръжките могат да достигнат до N3 от разликата между пенсията и минималната работна заплата, ако дядо Иван няма деца, които издържа. Ако приемем, че минималната работна заплата е 933 лева за 2024 година. И то разликата е 1200, 933 свърх 267 лева. От тази сума може да се удържи 1,3, което е около 89 лева. Или, ако има и други източници на доходи, или дългът е за издръжка, може да се удържи и до N2 от разликата, което е около 133,50 лева. Въпреки че дядо Иван все пак ще разполага с достатъчно средства за основни нужди, загубата на 80-130 лева месечно от пенсията му е чувствителна и е източник на голям стрес и притеснение, особено когато парите са били планирани за нещо конкретно. Пример 3. Госпожа Петрова и издръжката. Госпожа Петрова на 65 години с пенсия от 900 лева. Преди много години се е развела и е била осъдена да плаща издръжка на тогава малолетното си дете. Въпреки че детето отдавна е пълнолетно, Гежа Петрова е натрупала значителен дълг за минали периоди, когато не е успявала да плаща редовно издръжката поради липса на доходи или други затруднения. Бившият ти съпруг или вече самото дете, което има право да си търси дължимите суми, е предприел действия за събиране на тези дължими суми. Дългът за издръжка е привилегирован и правилата за удръжки са по-строги. От пенсията на Гежа Петрова може да се удържи до 1,2 от месечната сума, дори ако цялата й пенсия е по-малка от минималната работна заплата, тъй като задължението е за издръжка. Тоест, тя може да остане с 450 лева, което е под защитения минимум за други видове дългове и е изключително тежко за един пенсионер, който едва свързва двата края. Това е най-драстичният пример за удръжки, тъй като законът дава приоритет на издръжката, кой не трябва да се притеснява. Ако нямате абсолютно никакви задължения, нито към банки, нито към комунални дружества, нито към държавата и никога не сте били осъждани по граждански дела, тогава можете да бъдете спокойни. Също така, ако сте получавали някакви писма от съд или ЧСИ и сте отговорили на тях, уредили сте дълговете си или сте договорили погасителен план, тогава също сте в по-добра позиция. Но най-важното е активно да следите и да не игнорирате кореспонденцията, защото само така ще сте сигурни, че нямате необслужени задължения, които да прераснат в изпълнително дело. Сега да разгледаме някои изключително важни изключения, подводни камъни и неочевидни нюанси, които могат да ви повлияят и да обърнат ситуацията във ваша полза, ако действате правилно. Защитен минимум, нисък вистируем доход. Това е един от най-ключовите моменти и често е източник на голямо объркване. Законът защитава част от вашия доход, така че да не останете без абсолютно никакви средства за живот. Член 446 от Гражданския процесуален кодекс, ГПК, урежда този така наречен несеквестируем минимум. В общи линии от пенсия, която е равна или по-ниска от минималната работна заплата за 2024 година, тя е 904 лев. И може да се удържа до 1,4 част, ако задължението е за обикновени дългове, банкови кредити, сметки за комунални услуги и глоби. Ако обаче задължението е за издръжка, може да се удържи до 1,2 част. Ако пенсията ви е над минималната работна заплата, но под удвоената минимална работна заплата, тъй между 933 левето и 1866 лев за 2024 година. От нея може да се удържи 1,3 часа, ако имате деца, които издържате, или 1,4 часа, ако нямате деца. В случай на задължение за издръжка може да се удържа до 1,2 част. Ако пенсията ви е над удвоената минимална работна заплата, тогава може да се удържи 1,2 част, ако имате деца, които издържате, или 1,3 част, ако нямате деца. Задълженията за издръжка отново имат приоритет, като удръжките могат да достигнат до 1,2 от цялата пенсия. Тук е важно да се отбележи, че тези правила се отнасят за удръжки от пенсията в момента на изплащането и от НОИ. Именно НОИ или съответната банка, ако пенсията се превежда директно, трябва да се съобразяват с тези лимити. Какво става, ако получавате пенсията си по банков път? Това е един от най-големите подводни камъни и източник на объркване и несправедливост за много пенсионери. Макар че законът защитава част от пенсията ви от удръжки, когато тя се превежда по банков път, тя се превръща в парични средства по банкова сметка. А за тези средства има други правила за запор.
Съгласно член 4 8 от ГПК, несеквестируеми са суми по банкови сметки до размера на минималната работна заплата, ако върху тях не може да се наложи запор. Тук обаче има уловка, която много често се използват. Банката не знае със сигурност дали парите, които са по сметката ви, са само пенсия или са смесени с други доходи. Например, ако някой ви е изпратил пари или сте продали нещо. Затова че си може да наложи запор върху цялата сума в сметката ви, без да се съобразява веднага с защитения минимум, ако не сте предприели превантивни мерки. В такъв случай достъпът ви до парите може да бъде блокиран изцяло. Може да не можете да изтеглите нищо от банкомат или на каса, докато не се изясни произходът на средствата. Това е ситуация, която води до много неприятности, голям стрес и изисква незабавна реакция от ваша страна, за да докажете, че това са пенсионни средства. Приоритет на дълговете. Ако имате няколко различни задължения към различни кредитори, кой дълг ще бъде погасен първи? Правилото е, че дълговете за издръжка винаги имат най-висок приоритет. След това идват публичните задължения, данъци, такси, глоби към държавата и общината и накрая частните задължения като банкови кредити, сметки за комунални услуги, заеми към физически лица. Ако има няколко изпълнителни дела срещу вас, съдебният изпълнител ще ги разпредели според тези приоритети и ще прави удръжки до достигане на максималния позволен процент от пенсията ви. Например, ако имате дълг за издръжка и банков кредит, първо ще се погасява издръжката, а след това, ако остава процент за удръжка, ще се погасява и банковият кредит. Видове пенсии. Всички видове пенсии за осигурителен стаж и възраст, инвалидни пенсии, наследствени пенсии подлежат на удръжки при наличие на валиден изпълнителен лист. Няма специални привилегии за една или друга категория пенсии, освен ако в специален закон не е предвидено друго, което е изключителна рядкост. Важно е да се разбере, че законът защитава не толкова вида на дохода, колкото неговия минимален размер, необходим за оцеляване. Надявам се, че тази подробна информация ви е била полезна и сте намерили отговори на вашите въпроси. Ако имате допълнителни въпроси или искате да споделите своя личен опит, моля, оставете коментар под видеото. Вашите истории са важни и могат да помогнат на други хора, които се намират в подобна ситуация. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили съдържанието за ценно, и да се абонирате за канала за още полезни съвети, които ще ви помогнат да се справяте с правните и финансови предизвикателства на живота. Бъдете здрави и информирани.